синята магия. Аз, между другото, да, това е моя живот. Вкаран ми от майка ми, баща ми, Бог да ги прости. Те са обичали, те са били спортисти в, с синята идея. И в крайна сметка се предава. Моите деца са най-големите левскари. За всички левскари са. Да. Синята, но за сметка на това, приятелите ми от ЦСКА са повече. Да, имам и уважавам всички. А същото време... Ще успея ли от тренира отгоре с най-накрая? Добре, ще да призадам малко поръчено. Просто пак съвзвам всички. Надявам се, но ще бъде много трудно. Предстои много работа, но там сериозни хора, като в момента, които са, виждайки мисленето, знаеки, обичам казвам да анализирам, така знам начина, по който работят, по който искат и намират и футболисти. Всичко това показва правилната посока. Въпросът е финансовия вече, ако успеят да преодолеят тези неща, които са си техни там финансови проблеми и успеят да вземат необходимите им футболисти, защото класата е пари. Значи, един футболист има за ниво трета лига, втора лига, ниво първа лига, има и футболисти, които... Мари вкара 200 класа без пари общо. Аз според мен... Ние като трансферници. Значи, това е така, това е така благодарение на окото, което има, благодарение на това, че работи с правилните хора, и които му помагат, контактите, разбира, там са правилните хора. Но за следващото ниво си иска и пари. Защото да, ти успяваш на 4-5 трансфера, 3 да ти са прекрасни, но ще сгрешиш 1-2. Няма начин. Но следващото ниво вече, взимаш този футболист от Бразилия, който го взимаш без пари, успял си, намерил си връзката и така нататък. Но следващата година може би няма да намериш такъв футболист. А този футболист, който искаш да го вземеш, ще струва 2 милиона. За финансовите проблеми, като една част от решенията им се явява това сдружение Левски на Лескарите, твоето мнение е това? Прекрасна идея. Единствената идея клуб да се самоиздържа, т.е. да е възможно това, което са замислили, в България е само Левски. Убеден съм. С фенската маса, с начина на работа на феновете, с тази помощ, с тази организация и с тези ръководители, само Левски може да го постигне това нещо. Затова съм за това нещо. В България бащицата, модела бащица, помага. Това е единствения модел. Виждате Разград. Когато говорим за нещо, което е, нали, над нивото на първенството ни, вече да търсиш победите, парите в Европа. Единствено Левски може да направи така, че да ги достигне по този модел.